Бижу ТВ ви предлага този изключително впечатляващ сребърен пръстен с оригинален дизайн и модерна линия. Пръстенът тежи 17,6 грама и обсипан с 39 кръгли граната с общо тегло 11,8 карата на специалната Бижу ТВ цена. Масивният пръстен е с плътна стабилна сребърна конструкция, която е в тон с модерния дизайн. А плетеницата от сребро и скъпоценни камъни е необикновенно красива и ефектна. Бижу ТВ ви предлага този сребърен пръстен на цена, която само ние можем да ви предложим. Шанс за всяка елегантна дама да притежава стойностна и оригинална бижутерия на най-ниски цени. Сребърен пръстен с тегло 17,6 грама. В оригинален дизайн с раздвижена линия са инкрустирани 39 граната с характерната дълбочина на червения цвят, гарнирани с оригинална плетеница от сребро на тази специална цена. Общото тегло на скъпоценните камъни е 11,8 карата. Теглото на пръстена – 17,6 грама. Строгата класическа линия и плътната сребърна основа създават впечатлението за тежък, масивен пръстен. Едно бижу, грабващо погледа с изящество, аристократична сдържаност и богатство на скъпоценната инкрустация. Това би си пожелала всяка жена, а ние изпълняваме вашите мечти. Погледнете това тъмно-червено излъчване на гранатите, сякаш разделени от сребърна решетка. Внушение за блясъка на въздействието на скъпоценните камъни и благородния метал. Бижу ТВ ви предлага този сребърен пръстен с тегло 17,6 грама и общо тегло на скъпоценните камъни 11,8 карата. За изработката са използвани 39 скъпоценни камъка, тъмно-червени кръгли граната, всеки с размери 4 на 4 мм. Едно стилно бижу за подчертаване на вашата елегантност. Поддържайте вашия стил, вкусът към красивото, усетът за нестандартност, изискан дизайн, перфектна линия, съвършенна композиция на сребро и скъпоценни камъни. Бижу ТВ ви предлага този красив и внушителен сребърен пръстен с тегло 17,6 грама. 39 граната с общо тегло 11,8 карата ще украсят вашата ръка. Пожелайте си това бижу на тази уникална Бижу ТВ цена. Обадете ни се!